Става ли да ми препоръчаш ком до 3000 за стриминг и гейминг? Много ясно. Е, сега ще ти препоръчам компютър за 3000 лева, който става за стриминг и за гейминг. Няма да ти препоръчам най-евтиния компютър, който може да си купиш за 3000 лева, ще ти препоръчам най-хубавия компютър, който може да си купиш за 3000 лева, който няма да се разваля и няма да имаш драми с него, няма да ти дойде с развалена видеокарта и ще бъде ръчно сглобен от бесни професионалисти, които знаят как се сглобят компютри, така че да работят много добре. Така че вместо се занимавате с евтини работи, купете си хубави работи, особено когато става въпрос за 3000 лева, особено когато става въпрос за компютър. Нали така? Влезете в сайта на... Саша им покажем, бе. Дай да видим сега. Какво бих си купил аз за 3000 лева? Имам 3000 лева, трябва да си купя G-Rex. Кой е най-добрият бюджетен микрофон за стримване? HyperX Solocast. Препоръчвам го. Така, да видим. Какво можем да си вземем готово, подготвено за 3000 лева без оскъпяване с моя промокод Питка. Така, сега ще направя пълната сметка. Какво е в то... А, ето, 3000 за стриминг и гейминг. Еми, те хората са го измислили, брат. Имаш интелски, перфектен интелски компютър, който идва с IP-тица, с 4060, с 32 гиги RAM, терабайт NVMe и от 2 терабайта хард. Защо идва с вграден хард? Защото е за стриминг. Защото всичките телтригове са направени да можеш да снимаш, да стримваш и да играеш едновременно. Този не го препоръчвам за тежки работи. Ако искате да играете някакви по-сериозни работи, и само да стримвате, взимате си този. Но идеята му е да стримвате Лига, да стримвате CS, да стримвате някакви такива работи. И цак-цак-цак, ето това нещо ви позволява да ги стримвате, да ги снимате, да ги качвате в YouTube, да имате пълната контент-криейтерска потребност. Така, в стандартния си вид този компютър е прекрасен за това нещо. За стриминг и гейминг 3000 лева си ти. Сега ще сметнем колко струват различните варианти. Ако го купиш, просто така, 3200 лева. Ако използваш промокод Питка, става 3025 лева. Ако си купиш VIP картата, става и ползваш промокода от VIP картата за този компютър, еднократния промокод става 3119 по точка 95 плюс 100, 3063 лева с VIP картата, с кода и получаваш и VIP картата, където имаш бонуси за всичките ми партньори. Даже мисля да си дам 4500 за ком. Така че, няма друг такъв като Етелтрига, мръсен Етелтриг, правен по моя образ и подобие, интелска конфигурация, не цъкаш нищо тук, освен ако няма някъде далавера, нещо намалено, което да си хванеш, няма, защото на големия код 5% я важи и за намалени продукти. Така че G-Rex, най-ефтините компютри ли са? Не, защото никога не е трябвало да бъдат най-ефтините компютри, най-хубавите компютри ли са? Да, затова аз ги ползвам вече 8 години. Първият ми G-Rex е от февруари 2016. Февруари 2024 сме.